Центъра за трансферна технология към Софийския университет „Св. Климент Охридски“ е създаден през 2008 година в резултат на един успешно изпълнен проект по програмата ФАО. След завършване на проекта, Центърът стана част от научно-изследователския сектор към Софийския университет, който подпомага и координира изпълнението над 300 научно-изследователски проекта от всички факултети на Софийския университет. Основната задача на Центъра е да осигурява предпоставки за трансфер на технологии, на научни резултати, постигнати в университета, към индустрията, към общините, като за тази цел организира срещи с представители на бизнеса, извършва обучение по комерциализация сред учените, студенти и докторанти в Софийския университет, извършва консултации по защита на индустриалната собственост, подпомага изготвянето на заявки за патенти. Има вече 2 заявки, които чрез нас са подадени към патентното ведомство. Подпомага разработването на предложения за нови проекти и също така тяхното изпълнение. Центърът за трансферна технология е член на мрежата от Центъра за трансферна технология към ЦЕРН, където участва активно. В момента се провежда един семинар за маркетинг на научни резултати, организиран от нас с участие на представители на над 12 европейски страни, членове на ЦЕРН. Член е също на редица други международни мрежи, както и на българската мрежа от Центъра за трансферна технология. За своята дейност Центъра за трансферна технология популяризира постиженията в научно-изследователската дейност на Софийския университет, както в България, така и в чужбина. Казвам се Златина Карова, юрист съм по образование и възпитаник на Софийския университет и от 7 години работя в Центъра за трансферна технология. От тогава до сега, това са 7 години, като едно дете Центъра порасна, възпита в себе си доверие от страна на научните среди, изгради своя мрежа от контакти с индустрията и с бизнеса, утвърди се като място, където се срещат наука и бизнес, утвърди се като място, където студентите търсят експертиза, помощ, превърна се в своеобразен вътрешен обучителен център, който има зад гърба си повече от 320 обучения, провеждани по най-различни теми, най-вече управление на проекти в научно-изследователската сфера, разработване на научно-изследователски проект с акцент трансфер на технологии, как да стартираме собствена фирма, насочен към докторанти, млади учени и студенти, как да изградим научно-изследователски потенциал на фирмата, как да направим технологичен одит, как да изградим доверие в нашите партньори, международни и български. Голяма част от дейността през годините на Центъра за трансферна технология, разбира се, беше проектно финансирана. Имало е години, в които това е била програма конкурентоспособност. В момента Центъра за трансферна технология изпълнява втора фаза от своето проектно финансиране по оперативна програма конкурентоспособност на българската икономика, съфинансирана от националния бюджет на Република България, в която Центъра за трансферна технология получава средства за своето развитие и за своето укрепване като институция, която да подпомага конкурентоспособността на научните среди. Това позволи Центъра за трансферна технология, независимо от своето проектно финансиране за същинската си дейност, да бъде бенефициент по още 5 проекта в целия период, през който той съществува. 3 от тях през фонд научни изследвания, 2 през програма Леонардо да Винчи, заедно с университета в Бремен, 1 през програма e-learning на Европейската комисия и основен партньор, всъщност основен изпълнител на голяма част от проектните дейности, сме в най-големият и най-успешен награден дори проект по 7-ма рамкова програма на колегите от Химическия факултет с ръководител професор Тони Спасов. Това е проекта Beyond Everest, който е нашата голяма гордост. Какво направихме през годините?
Много е трудно да се говори за трансфер, чист трансфер на технологии в договорната част, когато българската индустрия определено има средства от базова инфраструктура. Тя има нужда от средства, за да закупи машини, съоръжения. И когато работи с университетите, традиционно работи с отделни представители на научната общност. Това, което обаче беше много важно за нас, е първо да изградим доверие в самата научна общност. Затова и по проекта ни, вторият ни проект по оперативна програма «Конкурентоспособност», беше много важно, че получихме подкрепа и помощ да назначим още допълнителна експертиза. Имаме колеги, които са назначени по проекта. Правихме конкурси и се оказа, че българската среда не ни предложи толкова лесно да намерим хора за тези позиции. И това беше един от препъни камъните в нашата история. Текучеството на хора, амбициозни млади, които идват временно, работят в Центъра за трансфер на технологии, но не могат да усетят, че това не е чисто агресивна търговска дейност. Това е дейност на посредничество в две много специфични области. Едната е бизнеса със своите проблеми, който търси иновации. Това не е бизнеса, който търси пазари, който търси бързи печалби, който търси пари. А това е сериозният бизнес, който инвестира в бъдещето. И научните среди, които са много чувствителни на тема как се правят пари от наука, как се прави комерциализация, кога се продава или кога се гради имидж или се гради популярност на институцията, в която работи. Това е лаборатория за детектори на ионизиращи лъчения, като изработваме прототипи на газонапълнени детектори. Тук може да се види един такъв прототип. Те работят с специална газова смес. Тук в най-вляво се вижда газовата система, която подава работна смес на прототипите. Нашата лаборатория е лаборатория, която се занимава с разработване на нови лазерни източници. Като един от основния ни от основното направление е създаването на лазер, който да симулира лъчението, което се създава от лазери на свободни електрони, които са пететажни сгради. Това, с което се занимаваме в нашата лаборатория, са разработване на методи за измерване на радиоактивни благородни газове чрез абсорбция в поликарбонати. Това е най-новата ни придобивка, сканиращ електронен микроскоп, комбиниран с втори фокусиран ионен сноп. Сферна технологии
постепенно, с много усилие, точно както едно дете порастваше, година след година увеличава кръга от хора, които посещават центъра като физическо пространство или ни търсят за съдействие и помощ. Можем да кажем, че за предходния период, отчетите, които сме давали, ние имаме над 100 учени постоянно присъствие, нали, казваме над, защото точната цифра не е толкова важна в момента, колкото усилието ни с всеки един от тях да изградим партньорски, приятелски, колегиални отношения, така че да чувства Центъра за трансферна технологии като своя защита, като свой адвокат, като свой консултант, като свое място, където има кой да помогне за проекта да се разпише, да му подскажи добри казуси за учебния процес, да му съгласува договор, да му подпомогне старта на спин-офф фирма, да му даде икономическа оценка на разработката, да му даде правна експертиза и най-ценното всъщност, което е част от нашата работа, да получи добра експертиза по отношение на интелектуалната собственост. Това, което е същността на един център за трансферна технология. Разработката за новият строителен материал, така наречената тухла, е първата разработка, която има патентна заявка съвместна с Софийския университет, като тук активната роля на Центъра за трансферна технология във всички фази на патентоване. Това е нов материал, който се произвежда без печене. Това е особеното по стара, прабългарска технология, която в момента получава научно потвърждение. Колегите с водещото участие на доцент Нинов и професор Ленчев работят повече от 7 години върху тази разработка, като вече сме на етап нейната комерциализация с патент. Т.е. ние говорим за чист вид лицензиране, което е форма на трансферна технологии, висша форма на управление на интелектуалната собственост от самия университет. Казвам се Влад Гелев. Отскоро съм тук. 20 години учих и живях в Щатите. И от миналата година се върнах тук, като част от причината е офиса по технологичен трансфер, защото това е една институция, да кажем, която съществува навсякъде по света, когато някой учен измисли нещо, което има търговско приложение. Първите хора, при които отива да говори, са хората от технологичния трансфер. Те дават идеи, кое може да се патентова, кое не може да се патентова, как да се патентова, помагат с административната работа, която е много в такива случаи. И
Идеята е, с тяхна помощ в момента се опитваме да направим нещо като така наречения спин-офф, което е съвместна фирма между университета и частни предприемачи. Дейността ще е най-вероятно синтез на най-различни материали, които са от интерес за научни изследвания в чужбина. Тоест, тук мислиме и синтезираме разни сегмени и след това търсиме клиенти. В момента правим така наречения спин-офф, което е съвместно предприятие между университета и частна фирма. Или служители на университета правят частна фирма с участието на университета. Тъй като тук има прекрасни химици, идеята е да правим разработки на различни биоактивни вещества, които се използват в научни изследвания. Клиентелът е главно с чужбина и офисът по технологичен трансфер. Просто без тях няма да ще стане това нещо. Според мен колегите от този център намериха, усетиха една много важна необходимост, която съществуваше в нашия университет, а именно да стимулират мисленето и желанието на преподавателите и следователи, които извършват научна дейност в посока насочване на резултатите от научните ми изследвания към практиката. Защото, както обикновено, изследователите са водени по-скоро от научно любопитство, а не от някакво желание да създадат непременно някакъв продукт, който да излезе на пазара. Когато те постигнат отговора на научния въпрос, интереса към този научен въпрос спада и съответно възниква нов научен въпрос, на който трябва да се отговори. Колегите от Центъра за трансфер на технологии вложиха доста усилия да ни научат, че всъщност има и друг важен елемент от цялата тази дейност, а именно изследванията да продължат още малко, така че те да могат да станат подходящи за приложение, да бъдат полезни за бизнес организациите и съответно за създаването на нови иновативни продукти. Аз съм много благодарен за тази тяхна дейност и се надявам те да продължат в тази посока. И бих казал, че именно с това, което правят, те всъщност станаха едно наистина важно звено от цялостния организъм на Софийския университет и се надявам тяхната дейност да продължи в същата посока.